Здравейте! Това видео е част от проект RESILOC – Устойчива Европа и общества чрез иновативни местни общности. В рамките на последните 3 години, общо 16 европейски организации се опитахме да разработим инструмент, с който местните общности в Европа да могат да оценяват своята устойчивост. Здравейте от мен! Както Надя каза, нашата работа беше насочена към работа с местните общности. В проекта общо участваха общности от България, Гърция и Италия, по 2 в Италия и България и една в Гърция. Целта беше да се усъвършенстват и да разработят инструментите на проекта RESILOC. Това е Тетово, а това е Вемогила. И двете общности се намират в област Русе, в Североизточна България. Село Тетово е част от община Русе, докато град Вемогили е общински център. Като първа за България общност, село Тетово взе участие в пилотното тестване и усъвършенстване на инструментариума, предложен от RESILOC. Две могили разбра за резултатите на село Тетово и пожела да се включи, изпробвайки същите тези инструменти. Двете общности преминаха стъпка по стъпка през процеса на оценка на своята устойчивост. В края на проекта двете общности гласуваха и одобриха стратегическите насоки, разработени от местните екипи за устойчивост. В резултат на своята работа, двете общности се здобиха с стратегически препоръки за насърчаване на устойчивостта си за 3 сценария – пожари, усложнена зимна обстановка и разпространение на фалшиви новини. Стратегическите мерки, залегнали в документите, са в 3 направления – привличане на капацитет, изграждане на капацитет вътре в общността и мерки с инвестиционен характер. Двата документа бяха представени на общинско и регионално ниво. Сега е момента общностите от село Тетово и град Демогили да приложат на практика разработените препоръки по проекта. А има ли следващи кандидати? Коя е следващата общност, която иска да се включи?